Това е ето ни и тази вечер, неделна, добър се появяваме вечер. На вашите екрани. Както обикновено, ние сме тук за радост на някой, за нещастие на други, но сме тук. И или така, по-скоро за нещастие на много. Добър вечер на всички в чата, добър вечер, момци, как сте тази вечер? Палец горе, значи не, против, много сме добре, весели сме, щастливи сме, снежно ни е, поне в София тук вали доста сняг, снежно ни е, коледно ни е. Снежна или... приказка. Почти ни е. Мърдаме, още мърдаме. Абе, като трябва да изринеш колата 2-3 пъти за деня и вече не ти е толкова готино. Нали, е, типа по 2-3 пъти ли излизаш на... некъде, бе? Мисля, аз излезах първия път, изчистих колата, ходих до някъде, спрях, там се забави 2 часа, излязох, колата беше цялата в сняг, нали? Айде пак наново, поне втория път вече като паркирах беше в мола, там нямаше сняг, така че... Не, не воли. Еми, затова трябва да си вземеш гаражче, едно друго, там, знаеш как е? Има и затворени да, комплекси, къде сте хора с пари, може си го позволите. Кай, но... кай, кай. Сме, ние не сме като обикновените стримари, какво ти кажа? Да кажем тази вечер, че да, се правя, че да. Не ме чуваш. Но там не те чувам. Да кажем, че тази вечер ще, така ще бъде рандом тех лав епизод. Нямаме тема специфична... Какво? Лав тех муабет. Лав тех муабет, да. Нямаме специфична тема, но пък това да пречи, нали да е... Но пък имаме, имаме Q&A форма за въпроси, където можете да питате. Тая вечер ще заложим повече на интеракция с чата. Ще обсъдим някои интересни неща, които се случват в света на хардуера през последната седмица, откакто не сте ни гледали на живо. Ще обсъдим видеото, което видяхте по времето на така да скаже, интрото, да, където там ви показваме едно ASRC, една конфигурация, готова Nitro M50. Ще говорим за някои други интересни работи и ще се надяваме основно на въпроси от ваша страна, които така да обсъждаме разпалено. Всичко, което ви интересува, включително и защо фадромите днеска бяха закъсали и не чистеха, това е друга тема. Обаче, шегувам се. Не, не, ако искате това да задават хората, но главно да, хардвер. Да, нали можем да ви отговорим, нали? Ако искаш, помежду другото, защото така Янко има някакви, нали, такива желания за разни размисли и страсти, но да почнем с това нитрото. Така че сега беше интрото, да продължиме. Да. Нещо искате, нещо не разбрах, искате нещо да го... Янко нещо каза, че ще ранцвате ли нещо, не разбрах, нещо не схванах. Така, значи, то е свързано, сега аз тук ще кажа с кое е свързано. Свързано е с факта, че аз, както казах и по време на заключението на видеото, първо винаги се стремува в своите видеа да съм максимално, така да се каже, обективен и да казвам нещата такива каквито са, както и всеки един, и мастера, и Янко, Жорито по същия начин. Важно е, не, защото среща се ми коментари от типа на ема те са тук са ви дали една кутийка, нали, вие сега ще кажете хубави неща за нея. Не, това нещо го няма при нас, може би, защото нямаме спонсор все още, но това е друга тема, нали? Както и да е, без значение. Та въпросът е, че марковите конфигурации като цяло, това, което си говорихме с Янко, за съжаление, последно време, поне това, което наблюдавам аз и той от него в опит, имайки при, че продава такива машини и има доста повече допери до различни разнообразни, в доста отношения са свалили малко качеството, ако можем така да го наречем. Опитват се да направят икономия от най-малкото нещо, както казах и във видеото. Сега ще използваме стокови охладител на Intel. Няма да сложим, примерно, една кула въздушна, която на тях би им струвало някакви смешни пари. Буквално, защото те сещате с един вендор на едро, като поръча десетки хиляди милиони бройки, на какви пари ще и дойде тая кула. Но както и да е, другото, което не са предвидели специално при този модел на ASRC, за който говорихме, въздушният поток, поне за мен е под всякаква критика. В смисъл, нямаш предвидени места за интейк вентилатори, от където да се вкарва въздух, само за един екзауст фен отзад, който да изхвърля горещия въздух. Окей, нали, това също е някакъв въздушен поток, но лично за мен с този хардуер, който е вътре в кутията, това не е достатъчно. Още повече, че машината разполага с референтна или турбинна 1060, която е поставена долу ниско. Турбината, знаете, по принцип смучи въздуха и го изхвърля извън кутията. Поне от тази страна топлия въздух няма да остане в шасито на самата машина, но пък за сметка на това разликата между дъното на самата кутия и самата карта е
пръст и половина. Тя смучи въздуха, ама реално погледнато не е така добре, както би следвало да бъде, ако ще е разположена малко по-нагоре. Или ако има, примерно, един интег вентилатор, който да вкарва свеж въздух срещу нея. Да. Не, бе, това, че е разположена долу, не е чак такава драма. Просто драмата е, даже не е в това, че са спестили толкова от вентилатора на процесора. За мен по-голямата драма е, че са спестили некви центове от това да направят отвори на ламарината, на фронт панела и на долния панел на кутията. Де факто така те лимитират и не влиза никакъв въздух от там. Никакъв свеж въздух. Единствените отвори, които има кутията, това са отворите на страничния капак и на гърба на кутията под захранването. И реално в случая тази конфигурация, която все пак е над 2000 лева, използва като вентилатор за въздушен поток само вентилатор на захранването, което е малун. Общо, взето трябва си една тояга и там по тези инженери бой. Които викаш се го измислили това нещо. За тези, които се чудат, които се чудат, ето го линка към видеото, ако не сте го гледали случайно или се чуете за коя конфигурация става. Просто току-що пуснах линка към видеото, можете цак, си пуснете да видите. Да, то мина на интро, но който се забавя на го видео, може да го види в новото видео в YouTube канала. Илиански така да добре представя нещата, въпреки че ето имат някакви така, как се казва, забележки. Сериозни при това. Не, ни просто тук, то не е място, тези забележки, аз накратко ги споменах във видеото, но не е място в YouTube видео да разтягаш около ми 20 минути, какво не ти допада. Да, да направиш 20 минутно видео. Да. Но ето сега имаш възможности, казвате, въздушия, добре, като изключиме въздушия поток. Също това въздушен поток, де-факто, сега като ограничен, това влияе ли на градусите или си работи естествено, на нормално? Естествено, че влияе. Значи, това е основната идея, която искаме да направим от това мероприятие, което сме се фанали да организираме. Дали YouTube, дали Twitch, да можем да пипнем такива неща, за да мога да кажем на хората истината. Добре, това е поне моето желание от гледна точка, от както сме го направили това нещо. Идеята е да можем да казваме точно тия неща. Добре, нали сега се беше направил... Чакай само секунда. Извинявай, че те прекъсвам, но нали се направила там и да са в идеали градусите на тази машина? Да, значи точно това... Реално, ако се направи хубав въздушен поток, сколко би могло да паднат? Или не може да кажете така? Не, я отговарям. Значи, тестовете с Аидата са направени в Илиан, където е жилищно помещение, където температурата е малко по-висока. Значи, когато аз правих тестове, когато машината беше при мене, не се стигна до момент да се маркира изобщо тротлинг, защото на кадрите се вижда маркиран тротлинг. Нулев, но маркиран. Това означава, че процесорът е на ръба. Ама това е на ръба машина, която е чисто нова, която не е минал прах вътре през нея все още. Нали да видиш, че в момента, в който се натрупа някаква прах и вече този процент няма да е нула. Естествено, веднага някой мога да ме контрира, че тази машина в такъв екстремален режим на 100% твар, вероятността да работи е никаква. Да, съгласен съм. Въпросът е принципен обаче. Да, въпросът е принципен, че мама му стара, тази ламарина на фронт панела минава през една штанца, която трябва да направи отворите, където трябва да мине кабелчетата за фронт панела, където трябва да мине CD-то и така нататък. Е, колко толкова по-скъпо ще да бъде да се сложат 20 дупки на фронт панела. Най-вероятно нямаше да излезе много. Ама абсолютно никаква разлика. Той удара на штанцата е един. Да. Нулево оскъпяване. Или на долния панел на кутията. На дъното на кутията също няма отвори. Което е брутално. Единственото място, де-факто две са местата, от които мога да влезе въздух, веднага под захранването, ама то като влезе въздух от под захранването и излезе през захранването, то от какво хлади само захранване. Другия вариант е да влезе малко въздух през перфорирания страничен панел. Значи, вместо да перфорира страничния панел, ако беха перфорирали фронт панела, ефектът ще да е много по-добър. Когато тествах машината при мене, пак казвам, не се стигна до маркиране на тротлинг, температурите бяха приемливо високи, като за такъв тип процесор. В момента, в който добавих едно 80 мм вентилаторче на задния панел на кутията,
който още да, също да изкарва въздуха, температурата падна с 8 градуса. Това е бая. Значи, ако има, ако има добре оптимизиран поток, значи ще имаме поне едни 10-12 градуса надолу. Поне, казвам. Абсолютно. Абсолютно. Пък ако този поток е съпроводен с едно вентилаторче отпред, смея да твърда, че мога да и до 20 градуса да стигне разлика. Еми, не знам, не знам защо ги правят така. Вие, вие може, ако имате ами, някаква идея, аз не мога ви, да... Не след това този случай пари... говорих с други хора, които споделиха, че и при други производители такива гафове не са изключени. Не знам каква е причината. Малък отдел, много вариации на кутии и така нататък. Съмняваме. Съмняваме. Това са големи фирми, които могат да си подават вместо 10, 15, 20 души да имат в отдела, ама да се пускат читави неща. За мен това не беше окей. Значи, неприятното в случая е, че тази конфигурация не я получихме от някого, за да й направим ревю. Тази конфигурация премина през мене, за да я дам на един приятел. В смисъл, човек искаше да си... Така и през мене премина, нали? И преди аз да знам ситуациите, машината изглеждаше съвсем найс. Цената беше приятна, защото по това време процесорите на Intel беха с доста завишени цени вече и реално за такава цена, аз такава машина нямаше да влезе в този бюджет, ако съдна да конфигурирам. Но в момента, в който видях изпълнението, съжалих, че съм предложил тази конфигурация да си купи този мой познат. Защото аз все пак, препоръчвайки му нещо, аз залагам някаква част от името си. Е, да, бе, да. Е, добре, да. За съжаление, е, да, тия неща като детайли, аз нямаше как да ги знам преди това. Защото сега, ако съм имал някакво време за по-качествен ресърч седмица, да речеме, можех да прегледам тестове и така нататък. Но ситуацията беше от вечерта за сутринта. Вечерта зададе въпрос какви конфигурации има и аз отворих и му прегледах и му казах, ето това, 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 това. И на другата сутрин той се обади, добре, взимай. Е, добре, де, такъв... ама в случая това, тая конфигурация е примерно има някакви... Ами, значи, човек, това е стандартна кутия за цялата серия Nitro. Т.е. всички, цялата серия с тия кутии, така ли? Точно така. Цялата серия, като, като искам да отбележа, че в тази серия има и 1070 карти, не са само 1060, които се сещаме, че са така по-горещи. Има и вариант на, на това шаси с Ryzen процесор, но поне хубавото е, че Ryzen-ите от, от по-новото поколение, където стоковия кулер е по-окей от този на Intel, нали, за, който, за който говоря. Но пак, пак не е смисъл, цялата генерация използва това шаси като цяло. Сега не сме имали допир до друга бройка, нали, но съмнявам се, както каза Янко, една, една матрица ги прави, една щастка ги прави. N50, всичките N50 са с такти. Yes. Значи, иначе да, дизайнът е много приятен. Фронт панела, пластмасовия, който е декоративния панел, е много приятен. На него има отвори в пластмасата и за тях плътно железо. За какво има тогава отвори там в пластмасата? Просто недомислица някъде. Другото, което Илян не успя да го сподели, просто аз пропуснах да му обърна внимание. Поред причини тази конфигурация ушким от търговеца беше обявена, че има SSD в нея. Оказва се, че няма. Затова, хора, когато гледате някаква конфигурация, направете сверка с сайта на производителя. Задължително. Искаш да кажеш, че в сайта на производител няма SSD при българския, нали... Значи, вижте, за тази серия SSD-то е optional. Може да има, може и да няма. Да, не, ама, ама става въпрос, че те са го изписали, че има, то няма, то е този вариант, който няма. Значи, ви сега, сайта на производителя, там с едни малки цифрички и буквички се различават различните модели. И когато влезеш и ти си напишеш точно това, което гледаш, то ще ти каже дали точно този модел има SSD или не. Mm-hmm. Значи, това е просто серия M50 и вече вариации много. Има варианти и с SSD, и без SSD. Просто българският вносител беше упоменал, че има 256 гигабайта NVMe, което накрая се оказа, че няма такова. Добре, както и да е, купихме едно NVMe, обаче човек, за да стигнеш до монтажа на това NVMe, трябва да минеш през следното. Да демонтираш CD-то.
Ама да го демонтираш, да го извадиш от кутията. Защото иначе не мога да махнеш фронт панела. Да махнеш фронт панела, който е хубаво направен така на едни щипки, едни пантички, ама пантичките са с едни такива прекалено големи луфтове, та нагласянето в обратната позиция вече малко приключение, дори за мене беше трудно. Няколко опита. Така, премахваш гнездото за сидито, след като си премахнал фронт панела и си премахнал сидито, премахваш гнездото, в което седи сидито, за да можеш да стигнеш до MVV. Слота. То някаква сложна работа, бе. Еми, това ти казвам, човек, че просто съм разочарован от изпълнението на тази машина. Еми, явно има за какво. Сега, като има за какво, няма как да кажеш, че всичко е наред и няма проблеми, де-факто. Но, ако искате да преминем, нали, сега да не се таковаме само върху... Дай друга тема да нахраним. Да. Дай други да нахраним, днес сме хейт предаване. Да, някакво супер хейт предаване, да. Някаква друга тема. Сипваме с голямата коп. То всъщност, коя друга тема да нахраним? Аз мислех да говорим за налайна с видеото. За една машинка. Лаптопче, където ти споменах. Аааа! Няма проблем. Дай ще разобразиме малко хейта с нещо позитивно. С позитивно и после прино пак хейт. Да. Аз миналата седмица мисля, че го споменахме накратко, но вие не бяхте гледали тогава видеото, аз мисля, че само ви казах, защото точно тогава беше излезено същото. После го изгледахме да, го после. И... Значи ви сега, историята на видеото е, Садаки зададе въпроса за нещо си и спомена за Linus, тогава влезнахме в Linus и видяхме новото видео. Където Янко... Демонстрираше бъдещето на... технологията. Сега в крайна сметка тук има и много негативни коментари към това видео. Пак казвам, технологията вероятно окей. Фичовете се опитват, това не е нещо ново в интерес на истината, което виждаме. Cloud Gaming се опитва да се зароди. Не е нещо ново за нас, за хората, които не са наясно, е нещо революционно. След малко ще се опитаме да обясним къде тези неща са били застъпени към момента. Да, абсолютно. Хубавото е при случая при пичовете от Shadow, така се казва групата, в смисъл фирмата и така се казва. Да, Ghost се казва машинката, но Shadow се казва това. Да, Shadow се казва компанията като цяло и самата услуга се казва Shadow. За момента тя е available само територията на щатите. Не е available само за територията на щатите, бъркаш. Влезни в сайта им, има Белгия, Германия, сървъри имат. Окей, възможно е да съм грешка. Не дей лъжи. Съжалявам. Аз веднага като видях клипчето прегледах за Дания, но нямат. В смисъл имат... Може да влезете в Shadow... Как беше? Shadow.tech мисля, че беше, ако не ме лъжи памета сайт им. Да, Shadow.tech, това е. Да. Отгоре може да видите за къде е available самата платформа. Не само да видя къде беше обаче. Говори си ти докато го видя, в смисъл докато... Да, аз не го търся. Ай, ти ли го търсиш, добре? Да, аз не го търся. Айде, Жорето ще го търси. Илиана, ако искаш да споменем на хората къде до момента са били заложени подобни неща, в по-лег вариант, не точно в този. Значи... Давай. Подобни неща за използването на терминали, които се използват само за достъп до някаква клауд услуга, се използват в големите офиси. Големите офиси имат едни сървъри с едни виртуални машини и служителите просто при тях имат едно мрежово устройство, което е терминалче, на което може да си закачиш мишка, клавиатура, монитор и така нататък, каквото ти е нужно. Реално ти нямаш PC при тебе, което да има процесор, който да върши работа, която ти е нужна, видеокарта и така нататък. Всичко се върши от една сървърна машина. Да, през клауд. Да, това е... В случая това е някакъв one cloud, който не време, тогава не се водеше като клауд, просто се водеха сървъри в офиси. Аз знам, че е имало някакви такива клауд услуги за офис и за някакви подобни работи, не е имало така, за гейминг. Значи, то клауд услуга е малко, то Янко говори за... Не е традиционно, защото в днешно време всеки използва клауд на мобилния си телефон, на ако искате на... Сървър, клауд, сървър на такава услуга, смисъл значи, да говориме... използва сървър. Ами то тогава изобщо нямаше термина клауд.
Да, тогава не съществуваше термина клауд, просто се представяха Янко много точно. Идеята на принципа на работа е горе-долу подобен. И де-факто там започват малко нещата. Друго място, където това е заложено, веднага ти казвам Steam Link. Да, значи за Steam Link заложено е и не точно. Това ще го говорим малко по-късно. В смисъл, Steam Link какво прави? Steam Link ти дава опцията да имаш техното устройство, да си го сложиш в телевизора, да си го бучнеш в телевизора, си го бучнеш в мрежата и де-факто през телевизора ти да си ползваш ресурса на компютъра. Което е пак мини-вариант на това част от нещата, които показа Линус в видеото. Това на мене, което ми направи впечатление на видеото, защото сега, нали, той каза, че не са само те или нещо, нали, нещо, което не е правено, но това, което ми хареса е, че имаш дедикейтната видеокарта, цял сервер за тебе, т.е. не е, нали, защото той обясни за други такива, нали, които са предлагали такава услуга, че примерно един процесор го делят, нали, там имат сървъра много процесори, те делят един сървър между много хора, нали, който там си използва, който им използват услугата, а тук де-факто ти си ползваш една машина, една... Значи това дали е така... Тя пак е реална машина, бе, човек. Тя не е... Точно това ще я да кажа и аз. Тя е реално, ти не използваш абсолютно реална машина, ти използваш виртуална машина, която има отделена, веднага ти давам пример. Значи на един сървър, представи си един грамален огромен сървър, един цял рак, в който рак имаш първо да речем 30-1080, говоря примерно. Да. 30-1080 и вътре примерно имаш да речем 14 или 16 процесора, нали? Зависи, защото това са няколко направени в едно. Така, това нещо представлява отделни виртуални машини за всеки един потребител, като всяка една машина има достъп до ресурс, еднакъв, например, да речем, на твоя компютър 1080. Тоест, ти не използваш конкретно е тая 1080, е там в третия рак, отгоре надолу е моята, нали? А използваш просто ресурс, който е адекватен на отделна само за тебе 1080. И това ти е... Аз по неговото видео така разбрах, смисъл, предполагам, че и вие сте го гледали, щом казвате, че е така, но... Гледали сме го, но... Емфасайзна точно на това, и аз така разбрах, аз съм толкова запознат, но... Как го обясни? Той напляга. Да, той така го обясни наистина, но според мен. Тук в рака има едно такова, вие го ползвате този рак. Това казва, не, този рак го ползват виртуално. Не знам, в смисъл. Така, както го кажеш, ти просто казвам какво казваш. Е, значи, наистина, ти реално ползваш еквивалент на това, което виждаш там. Но ти го ползваш по софтуерен път, няма как те да ти сложат конкретен шкаф и да си напишат, примерно да речем на този рак на второто ниво, примерно, но е този сервер е Яфо, нали, по виртуален път. Да, това не е така смисъл. Те всичките са обединени в едно и съответно софтуера, който те са направили, разпределя пропорционално, за да може за Яфо да има 1080. Да, бе, нали? Да, бе, ясно. Тоест да, за всички да има... Да. Определен, на това, да. Точно така еквивалент. И разбира се, че те ще кажат, ние ти отделяме на тебе специално 1080. Те дали ти отделят физически една 1080 или ти отделят нейната мощ, нали, от виртуална машина, за тебе е се тая. Ти си получаваш на една 1080. Нали? Реално е така, да. Това им е бенефита на тях, наистина. Другото, което е, че те си разработват от А до Я цялата мрежа. Линия, като, да. Де факто работят по цялата линия, използват собствени сървъри, използват рутери, чийто софтуер е писан за тях и така нататък. Тоест цялата технология от А до end user, до крайното устройство, всичко минава през техните ръце, те си го девелопват за тях, което оптимизира максимално latency-то и възможността поява. Да. Те, нали, обясниха, че даже някакъв софтуер, някакви джаджички, дето за latency-то, даже имаха да измерваш колко ти е latency-то на машината. Именно, да. Абсолютно точно така, което между другото е наистина готино и според мен Янко е прав. Имаше преди да излезе още това видео на Линус, имаше едно друго видео, пак на Линус, в което Линус показваше, ако примерно да речем в случая ставаше въпрос за двама близнаци, хлопета, разбира се, но близнаци, и сега те имаха драма с компютъра, до каква степен, ами гейминг компютъра вкъщи един. И сега Линус предложи много готино, но пък е мощен за сметка на това. Линус предложи, нали, така много готино и адекватно решение. Значи компютъра се раздели реално на две виртуални машини, като всеки си има монитор,
клавиатура и мишка, посредством такива станции, за които говореше Янко, че имаше едно време в офисите и така нататък. И реално компютъра играеше ролята на сървър, а двете хлапета сякаш си имаше виртуален компютър негов си. Нали? Ага. В случая, примерно да рече, машината имаше, ще ти излъжа, отдавна го гледах видеото, но мисля, че машината имаше две карти в SLI 1080, нали, виртуално се разделяха на две, все едно. Имаш, примерно да речем, 16 гигабайта RAM, всяка машина има достъп до 8 гигабайта RAM. И така нататък, виртуална машина имам преди. Да, бе, да. И хората геймеха от виртуални машини. Добре, да, на мен е друго, защото Янко казва, че това е бъдещето. Един вид тия, нали, тия технология. Бъдещето, да, определено. Питай, давай, давай, давай. Мене ми е интересно дали и ти мислиш така, в смисъл, дали като цяло и хората да кажат. Защото според мен е, дори да, нали, да има такива, нали, $30 месечно си е оферта, примерно. Защото, нали, за една година това са ти $360, за две години са ти примерно $700, за три години са ти $1000. Смисъл, и тук ти е времето, в което трябва да апгрейднеш компютър. Да, и тук ти е времето, след третата година, къде трябва да апгрейднеш компютъра вече. И реално ти за $1000 да, значи, не можеш да вземеш такава машина. Е, да, тия три години, ако ползваш клауда, ти ще имаш винаги топ в да топ. Не. Аз това казвам, че де-факто е оферта цената, нали, към качеството ти винаги ще имаш най-новото, апгрейднато и така нататък, което е готино. Само че а, според... Ще си топъв да топ с машината, която имаш вкъщи, ще ти трябва доста повече пари за тия 3 години. Да, няма да е през 3 години, разбира се, трябва да апгрейдим. Но става въпрос дали наистина... Има... Значи ви сега, ако аз ще кажа защо според мен това е бъдеще. Защото в момента Linux демонстрира Cloud Gaming. Да, игрите са си твои, софтуерът там бе евентуално, не знам как стоят нещата, но с появяването на още някои нови маркета за игри. Според мен това приближава гейминга до някакъв такъв вариант. И аз имам усещането, че след някакво време ти просто няма да купуваш играта, а ще работи на принципа да реземе на Amazon Video. Да. На принципа на Spotify. Няма да си купуваш реална игра, ами днеска искаш да подсъкаш 2 часа, плащаш найема на тази игра за 2 часа. След 3 месеца пак искаш да играеш, пак го плащаш найема. Разбираш ли, това нещо за хората много ще оптимизира техните разходи. Защото, примерно, айде тебе на Fallout 76 те кефи и си я играеш, и си я играеш, да речем, ако не ти е писнала вече. Ама другите хора влизат, цъкат 1-2 часа и после Bethesda казва, еми ние кръв повръщаме, пари не връщаме. Да, да. Има го този момент, по принцип. Същото аз очаквам да се случи и в някакъв вид, просто това да направо да имаш виртуална твоя машина, с софтуера, който ти набути, с игрите, с всичките игри на света и ти да всеки един момент да ползваш тази, която искаш и да плащаш толкова, колко ти е ползвал. Това той го каза също, че имаш си Steam с игри с такова, мисля, че ако не се бъркам. Да. Смисъл, реално погледнато в случая при този Shadow, за който говорихме в момента, за който ти пусна линка и така нататък, във въпросното видео, стана на въпрос, че реално игрите са си твои. Смисъл, те не ти предоставят игрите, те ти предоставят хардуера. Тоест, какво играеш ти, си го избираш ти. Янко говори, че вероятно според него в един бъдещ момент няма да има нужда дори да си купуваш игрите, тъй като клауд услуги от този тип ще разполагат с такива игри, ти просто ще можеш, а и самите разработчици на игри ще минат на другия принцип. Окей, ние тая игра я предоставяме примерно на Shadow, на Darkness и на не знам си още кой, такива големи клауд услуги. Като потребителите имат опцията, Бате Яфо влиза с неговия акаунт, днеска ми се цъка, примерно да речем Fallout 99, купувам си, плащам си с моята виза, влизам си, цъкам си примерно 4 часа, таксувам и се еси колко стотинки. Мутри искам да играя мутантите, играя мутантите, ама други ден искам да играя CSGO, играя CSGO. Нали? От тая гледна точка, от гледна точка на, така да го кажем, необвързаност, незадлъжнявост. Не, това не ме кефи, като идея. Чакай сега, като идея мен не ме кефи до някаква степен, но би дало свобода на много хора и не е лишено от лоби. Не, като опция е добре, но не да се преминава, аз затова. Казвам, като опция да го има е окей. Колкото повече опции, толкова повече за хората различни варианти. И това с виртуалната машина за някой човек. Примерно, аз
не си се представям да си седа вкъщи с един монитор, една мишка, една клавиатура и да нямам компютър до мене, братле, да ползвам виртуално. Не ме кефи, така е, ми е обаче, чувството. Искаш ли да ти обясня нещо? При мен е също така, ако го нямаме тук до мен, така си го пипна, да го погледам и стане хубаво на душата, не ми е същото, разбираш? Обаче... Съгласен съм с вас, напълно. Обаче, айде сега да разгледаме момента, че Яфо, да речеме, фанави отишъл 3 дена на DreamHack. Обаче на втория ден му си играе. Има машини колкото искаш на DreamHack. Верно е, там само има. Да ти кажа. Това не беше добър, това не беше добър пример, защото там добре, е много машини. Добре, хубаво, отишъл си на село. Отиваш на село или на море, отишъл или на почивка. Си, да. Отишъл си на място, на което имаш достатъчно добра свързано с интернет. Ама тогава какво пречи? Какво пречи вкъщи да си имаш, а като отидеш на село или на море, да си я ползваш тази машинка? Примерно, ако отидеш на почивка един месец, си плащаш след един месец и си я ползваш, няма никакъв проблем. Тъй. Аз казах, съгласен с вас. Вие сте оттава да тепме фенове, че искате да си имате, да си погалите, да ви светка и така нататък. Окей. RGB-то е много важно. Важна кутийка, която да ви светка достатъчно добре, както иде. Друго си RGB. Идеята ми е такава, че добре, Яво, това нещо де-факто ще елиминира затвореността на екосистемата Sony. Мисъл? Пример. Защото... Крос-платформа. Няма да има нужда от крос-платформа. Ще имаш една игра, която ще може да играеш на всички. На PlayStation, на телефона, на компютъра, на всичко, което изкарва картина. Ема чакай малко. Как ще можеш да играеш, ако играта е за PlayStation само ексклюзивен, не може да го играеш, освен ако не го... Ти се усещаш ли се? И сега, говориме, това е бъдещето. Самите PlayStation обявиха, че най-вероятно петицата ще е последната конзола във вида, в който ги познаваме. Всички да, говорят, че бъдещето отива към клауда. След като отидеш към клауда, В момента ти си го пробвал това, което е на NVIDIA. Добре, да, чакай малко. Аз съм NVIDIA, да, Now, GeForce Now. Да, да. Ти каза, че не си много доволен. Не. Значи аз отдам на факта, че в Дания интернета ви не е. Интернета е скапан, да. А иначе в България говорих с някакъв човек, който го ползва, който има много оферта, само че... Ами, виж сега, Dead Set, преди да излезе Red Dead Redemption 2, Dead Set изигра Red Dead Redemption 1 на своето PC. По същия начин, Cloud Gaming в някакви сървъри от Англия, Тинтири-Митири, и го играеш на PC-то. Тогава не говориме разработчика да прави една игра за конзола, една игра за телефон, една игра за компютър. Разбираш ли? Добре, прави една игра. А ти може да ми обясниш тогава как Xbox и Sony ще си продават конзолите тогава, когато всяка една игра няма, му си игра? Няма, конзолите ще изчезнат. Конзолите ще изчезнат, ти сгаш, че на тия им отиват егати милиардите. В смисъл това мислиш, че ще го допуснат. Сериозно. Колкото и да ни им харесва, той на арабите ни им харесва навлизането на електрическите коли, ама какво да направят? Да. Изобщо даже. Да. Има го и този момент, верно. Еми, сега, не знам, да. Ако клауда... си толкова голям, че мога да контролираш всичко, си... Вижте сега, няма смисъл нито аз, нито вие двамата, или който да е било от чата. Дай Боже, но се съмнявам, че ще решиме бъдещето. Въпреки, да, че от нас клиентите зависи, но тенденцията е наистина такава, че все повече и повече се върви към клауда и все повече и повече нещата стават клауд-бейст и все повече и повече. Дори не си даваме сметка в нашото ежедневие, но използваме именно такива клауд-базирани отдалечени технологии. Тук е момента, защото Янко на няколко пъти спомена Steam Link, което всъщност е нещо съвсем различно, Янко. В смисъл ще поправя, нали? Но е нещо съвсем различно. Тук е място, където искам да кажа, AMD скоро, преди 2 дни, пуснаха 18.12.2 новите си драйвери. Които гледат много добри. Които хора за момента, значи казвам го с ръка на сърцето, като човек, който ползва AMD вече няколко години, за пръв път да направят нещо нормално по дяволите. Нали, смисъл, като цяло адреналин драйверите им с този нов интерфейс и така нататък не бяха лоши, но само интерфейса. Драйвера като драйвер беше епикрап. Но това е друга тема. Постоянно имаха някакви проблеми, постоянно четете no issues и едни no issues и остават 10 поколения назад. Сега няма говоря за зелените, защото и те са на акаха с Battlefield, ама това е друга тема.
Е, да. Чакай, те сега го оправиха Battlefield-а. Точно, а първите драйвери какво направиха с тех? Дето пуснаха ги ексклюзивно RTX и след два дена ми ще пуснем нови 4 неща. Нови, да, пуснаха ги, обаче сега много са подобрили. Да, наистина, сега... всичко пак Nvidia се насера тотално с RTX, но това е друга тема. Това, което има допълнително ново, ако не сте свалили още новите драйвери, апдейтнете си ги. Ако сте с AMD. Разбира се, да, апдейтнете си ги и ги вижте. Определено има страхотни новопопълнения. Освен така наречения Relive, който е софтуер, който имате достъп от него пред всяко едно приложение, посредством дефолтския Alt и Z Combination, или можете да си го сменяте, чрез който можете да записвате, да стримвате, да скриншотвате, да си правите бенчмарк на системата и още N на брой други неща. Наистина там можете да си коригирате за всяка игра индивидуални температурни светове. Наистина, от гледна точка на функционалност е много окей. Okay. Но вкараха нещо, което е наистина интересно, и понеже Янко от 9 спомена Steam Link, съвсем различно. Имате телефон, смартфон, било то с Android, мисля, че и за iOS има приложение, AMD Link се казва. Линквате си телефона чрез драйверите, изключително лесно е, няма проблем. Просто сканирате един QR код, линквате си устройството с вашата машина, щом сте в една мрежа, в случая вашия Home Network, да речем, примерно, както съм аз в случая, бежично, всяка една игра или приложение, което играете на компютъра, си го прехвърляте директно на телефона. Или на таблета, или на... Или на таблета, или на Android телевизора, или на лаптопа, на каквото желаете, на всякъде, където имате този AMD Link инсталиран. Прехвърляте си го там и започвате да си отсъкате. В случай аз пробвах с няколко игри, даже ми позволява телефона ми да върши ролята на джойстик, мога да си играя, като, пак казвам, използва се хардуера на нашия компютър, той рендърва реално играта и съответно играта се прехвърля в реално време през нетворка към, визуално към нашето устройство, което използваме. В случай аз използвах телефона и като екран, и като джойстик, имаме тая опция, поддържат се и бежични джойстици, разбира се. Става изключително удобно, без необходимост на допълнителен хардуер, както е в случая с Steam Link. Даже в официалното видео, с което AMD публикуваха, анонсираха новите драйвери и обясниха малко повече за тази своя нова придобивка към драйверите и така нататък, че за разлика от Steam Link, тук самото latency, забавянето, което е сведено наистина с около 13% е по-малко и е сведено до пренебрежим минимум. Така че можете да си играете. Аз вчера си направих експеримент наистина. Сега вярно, че се до компютъра все пак. Но си направих експеримент. Witcher 3 си го пуснах. Прехвърлих си го нарочно на телефона. Той върви едновременно на телефона и на монитора. Mm-hmm. И забавянето е почти никакво. В смисъл, пренебрежимо малко е. Сега надали ще седна да играе CS по този начин. Но примерно за такъв тип игри от типа на Witcher... Слушай сега, аз вече го измислих. Слагам си една клавиатура и мишка в кенефа безжични и ако трябва да ходя до кенефа, примерно да съм в CS или нещо прави, да не ми дава тайм-аут, директно си отивам, ще си направя стойка за таблета, примерно, в штранг и цъкам 10 минути докато съм в кенефа, оп-оп, Sugar Jar и се връщам, примерно един-два рунда. Ти колкото да помогнеш на отбора, нали, да не си тотално АФК, в смисъл, нали, то е ясно, че няма най-вероятно да е толкова добър като на 20 минути. Като каза кенефа, вчера... Steam Link, да? не прави по-горе-долу аналогично. Ами, значи Steam Link всъщност е реално погледнато, той не е клауд-базирана технология. Той е... Клауд-базирана. Де-факто ползваш ремонт десктопта към PC-то. Де-факто PC-то ти играе ролята на клауда, а ти имаш терминал, чрез който го управляваш. Точно така, но реално погледнато казвам, че е... Да, теоретично... Технологията са малко по-различни, да. Да, технологията е по-различна, защото клауда е нещо, което е отдалечено доста от тебе. А в случая Steam Link е твоята локална мрежа, както и това на AMD. Нали смисъл? Да. Значи, виж са, дали компютъра ще е в другата стая, в другия блок, в другия квартал, се тая. По принцип. Достъпа е по мрежа. Да, реално е по мрежа. Така е, наистина така е. Въпросът е оптимизация на инфраструктура. И Nvidia Shield, ще се казваш. Девайс, който беше на Nvidia-та за същината. Да, Nvidia Shield, Shield, както е... Но това е конзол, техната handheld конзола, Nvidia Shield. Да, точно така. Точно така. Та наистина, ако имате AMD и не сте пробвали новите драйвери, свалете ги, пробайте ги. Плюс това се наблюдава и при по-популярни... Перформанс, по-буснат. Буснат перформанс. Аз лично при мен...
това, което ми направи впечатление, че при някои игри, пак казвам, при някои игри, моята карта се държи по-добре. В смисъл, вада по-стабилни фреймове, фреймовете не играят. Сега давам конкретен пример, аз съм с 290 RX от старите. В момента, иначе ползвам една Vega, но в момента не ми е в машината. Въпросният RX сега държи, няма, когато съм в Witcher с настройките на Duty нагоре, преди имах драми, често имах дроп в FPS и така нататък, сега това нещо не се наблюдава, държат се по-константни FPS като цяло, което е смисъл още по-окей, а и според самите AMD има между 11 и 16% ръст на FPS-ите в повечето популярни нови заглавия. Така че пробвайте ги определено. Това е една новина, която си заслужаваше. Така да споделим поне и да обсъдим с вас. Да, да. Е, разбира се, това си е интересно. Аз не съм чел от коя карта нагоре поддържат тия драйвери или... Практически, Янко, твоите R9-та серия нагоре всичко няма проблем. Добре. Аз съм с R9, нагоре всичко окей. Даже мисля, че и HD, 7, 9 и така нататък влизат също в тази сега. Еми то най-вероятно си пише. Сетката е ребрандирана 7-ма серия. Да. Там практически, да. Ние сега какво, Янко, ти искаш да се върнем, ако искате малко камран за някакъв лаптоп. Ние всъщност имаме да кажем и нещо друго за един друг лаптоп. Но нали, кажи за този за лаптоп. Е, нали, за този лаптоп, дето бил с някакъв Ryzen там десктоп процесор. Да. Еба, нека този разговор да го оставим евентуално. За малко по-нататък. Нещата да го снимаме. Добре. Аз мисля, че ще го поменеме. Окей. Айде, чакай малко. Чакай сега, преди да каже Янко, ти понеже си отвори устата, аз сега ще пусна тизърче, така кратко тизърче. Работим тук. Да, ти изми, нали? Да, се с нещо друго, както и да е. Да. Та, работим в момента с колегите по няколко интересни неща. Само ще ви кажем, че са в мобилната насоченост, мобилната част, т.е. тестове на няколко лаптопа, не е само един. Ще можете да видите за всеки един от тях живот и здраве видео по-отделно и то скоро. И в крайна сметка ще има и едно видео, даже може би ще направим цяло предаване, като батъл, където ще се поставиме три горе-долу в един клас машини, за да видим коя е по-добрата и как се справя. Чакай сега, такова ни е желанието. Айде, дай да ги вземем, да ги снимаме, па тогава да го коментираме чул. Да, така е. Илянски така... обича така да тизва и след това... Да не става, нали? Еми, топ, снимахме го, ама не съм ги обработил. Как е? В този ред на мисли сме ви подготвили среща с още един доста интересен лаптоп, но нека пъга да станат нещата извън тези, за които говорим. Нещо наистина в доста висок гейминг клас и наистина гейминг лаптоп, поне според производителя. Ще видим как се справя. Дай Боже всичко да е наред. Сега Янко продължава да хейти. Да, за Янко, сранта си... за неговия лаптоп, да. Хейта е, че производителите правят много глупости. Много глупости и... А, не думай, бе. Сериозно? Да. От кога това, бе? Айде, бе. И за обикновения потребител, за крайния потребител, реално тия неща остават скрити и както в случая с тая машинка, десктоп машинката на Nitro, нещата могат да станат ясни чак след като го вземеш и като се поопариш. А ти за кой лаптоп сега говориме? Ставаше въпрос за един... ситуацията е познат, сина му иска да си купи лаптоп, трябва му определен хардвер и се огледа в една машинка на MSI. Ама модел точно или? Модела... Ми интересно аз да го видя кой е. Чакай, аз ще ти пусна линкчето на видеото, което съм опратил на него. Добре. Къде ще може да го пуснеш, за да се види това, което му показах на човека, защото той не... А и малко хората от тия, които го гледат, ще го... Чакай. Пусна същия линк, който си пратил преди малко от кутията. Да, трябва да го копираш. Как направи? Да. Само секундичка. Копирай го правилно. С... Контрол-C. Добре, ето. Да. И какво за какво всъщност е за този лаптоп? Да, значи, ако искаш, пусни го видеото и отиди на около 12-та минута. 12-та минута на видеото? 12-та минута, да. Чак аз се заинтригувах.
Нали? Да. Тъй сега да видим да отидем на 11 минути 47. И отиваме на 3 към контент и гледаме сега. Какво гледаме сега тук на видеото? Човека прави тестове на машината. Виждаш тук едни лентички отстрани и висът, за да показват на къде си движиш. Да, въздушния поток и така нататък. И малко след 12-та минута човека ще завърти лаптопа с екрана към нас и ще мога да видим интересни неща. Трябва да пазна тук ли, предполагам? Да, е тук е хубаво да го пазнеш. И какво виждаме CPU throttling? Можеш ли 20... да зумиш видеото по някакъв начин? Ми... Май вероятно няма да може. Не мисля, че мога да зумна видео. Как сте? Сега, това е стрес теста на AIDA. Ако съдиме по горната част на диаграмата, то стрес тест е работил не повече от минута две. Да, доста. Сега, ако погледнем долната част на диаграмата, там ще видим един неприятен червен текст. Ама то няма какво да гледаме от 18.55 и 40 до 18.56 и 47, значи минута и 7 секунди. Така, реално. В долната част на диаграмата, където се показва натовареността на процесора, се вижда един червен надпис и една червена диаграма. Да. Червената диаграма означава тротване на процесора. Означава, че процесорът е стигнал критични температури и започва да прави да се... странни работи. Да, почва да се държи, не пая да се даунклоква и така нататък, за да се задържи хладен. Да. Така. Така, моето предположение е, че този тротлинг, който виждаме, е над 20%. Ами то пише тук бе 17% май пише в момента, ама това е на по-ниско, тук е стигнало малко по-високо ниво в началото. Да, така, да, че да, това е на предвид, че във високите си стойности е бил над 20%. Значи младежа напълно нормално иска яка машина, ама иска и тя да е малка. Е, не се получава. Тоест искаш да кажеш, че защото това е тънък малък лаптоп и са набухали... Точно. Да, този лаптоп е снабден с 3 вентилатора. Но въпреки това, тези три вентилатора се вижда на теста, че не смогват. Не смогват и машината започва да тротва. И пак да уточним, това е чисто нова машина, работила 1-2 часа в теста. Няма прах. Няма прах. Да. А когато минат няколко месеца и вътре се появи прах, какво правиме? И като жена ви го държи на... Абе, то тротлинга във видеото скача 17-20 нещо и 25-26 е така нагоре. Еми казах ти, че над 20% е според мен е тротлинга, което е нали? Много. Загрява. А де факто за лаптоп, мисля, че, нали, защото нали, пак тук има хора, дето казват, че нали, не могат да се натоварят машините на 100% и така нататък, обаче мисля, че при лаптопите е по-стабилно натоварването. Де, в смисъл, поне така съм забелязал, де сега не знам далеч. Виж сега. Значи, лаптопските процесори като цяло са по-слабички от десктопите, така че с сериозен гейминг може да ги натовариш съвсем спокойно. Другата подробност е, че човека, който искаше да си купи този лаптоп, не го купува за да гейми, а за да прави неща свързани с гейминга. В смисъл да в момента той изучава гейм дизайн или нещо такова в Скандинавия, така че той ще прави игри. Няма да ги играе, ще ги прави. Ще има моменти, които ще рендва. Когато се рендва процесора, отива на макс. Да. Питай ме мене, да бе. Когато ще използва CUDA ядрата на видеокарта, затова и държи видеокарта да е 1070. И тя ще отиде на макс и ситуацията ще е точно така, като при стрес теста на AIDA. Яко тротлинг. И това е... Е, добре да е, защо правят лаптоп, който, нали, ето каза, супер тънък, тук мощен, 1070, не знам какъв му е процесора, не каза. Нали, и същия момент, то е ясно, че тия тестове са си ги правили още като са го отправили толкова компютър и се е видял този тротлинг и какво си казва? Е, нищо ще го пусне, не смисъл, няма значение. Не е толкова много. Ами няма какво да направят, човек. Значи, за да имаш адекватно охлаждане, трябва да имаш пропорционални размери. В смисъл, достатъчно място, където да се движи този въздушен поток, където да се охлажда пропорционално нещата и така нататък. В случая, когато ти искаш да направиш един тънък корпус, няма как да заложиш на много голямо охлаждане като площ, или няма как да заложиш на достатъчно ефективни вентилатори, защото или става прекалено шумен, или става прекалено дебел и така нататък. По принцип е така, да. Да кажа само на хората, които си зададаха въпроси в чата, че като цяло
нали, след втората част на програма, която е към 10, отговаряме, но може след малко, като кажем за този лаптоп, да видим въпроси, защото все пак, нали, малко повече интеракция с... Значи аз специално за лаптопа нямам какво да кажа. Повече не искам да храня само марката производител, защото, повярвай ми, едва ли ситуацията е по-различна от другите производители. Всеки, който го така, направи тънък и набуха яки неща вътре. Мощен, геймърски и тънък в едно изречение са несъвместими. Нема как да се получи. Добре, еми дайте да видим да... колко толкова много въпроси са задали. Или поне... Еми много, много. Аз гледам формата в момента, обаче принципно ще спазим традициите. Янко ще ги чете. Абе, разбира се. Да, но за момента това, няма тази негова привилегия. Не. Сега аз виждам във формата, за мен са 5 въпроса. Мисъл, 5 човека са задали въпроси, айде така да го кажем. Еми хайде да отговорим, после ще си говорим, ако се появят нас. Аз ли ще ги чета? Добре, айде аз ще ги чета, щом кажа, айде сам хайме ти. Аз съм възрастен и не виждам. Не вижда и се приближава много и... Така, значи започваме с първия въпрос, който е така софтуерен въпрос, който е зададен от Ириней 1990. Да. Сега човека пише следното. Здравейте, онзи ден си обнових Windows 10 до версия 18.09. Това е септемврийски апдейт, този последния който е. Но след обновлението спря да работи, като отида в Windows Update, и изписва следното. We couldn't check for internet for updates because you aren't connected to the internet. Make sure you have a cellular data or Wi-Fi connected. Така, свърза човека, накратко му казва, че няма интернет. Достъп, да. Затова не мога да провери за апдейт. Човека се опитал да махне драйверите на LAN картата, обновявал ги е, махал ги е, добавил ги е, вадил е кабела, пак го е вкарвал, обаче без резултат. Опитвал е съответно, както той се изразява, в команд промпт разни командки пробвах, които намерих из форумите. Въобще в интернет, каквото намерих, пробвах за решение на без успех. Благодаря предварително, какво можете да ме посъветвате накратко. Аз първо да питам, има ли възможно ли е, примерно, ако не е с оригинален Windows, да има някакви такива. Няма значение дали е с оригинален. Не, това ако се случва, значи е проблем. Значи, това, което аз би го посъветвал, след като той вече опитал всичко, сега, съдики по това, което той написа, става въпрос за лаптопа и той мисля, че си го е казал в началото. Така, в крайна сметка, това, което аз бих направил на първи примависти, ако не помага нищо, под нищо имам преди тези неща, които той опитал, предполагам, че опитал да изчисти DNS-ите, които са флашнати в Windows-а, да ресетне настройките на LAN картата. Опитва най-вероятно с безжичен интернет, опитва с кабелен интернет и така нататък. Вероятно се е получил някакъв бък в регистрите, случва се, пак казвам, без да съм софтуерен експерт. Хубавото при Windows 10 е, че има как човека да си върне назад преди апдейта. Да. И аз най-напред бих опитал точно това нещо. Бих опитал да се върна назад към предишната версия на Windows. Ако там нещата всичко е окей, нещата работят като хората, може би бих опитал да направя отново апдейта, тъй като е възможно някъде нещо да е крашнало и така нататък. По време на апдейта, да. Другия вариант, който е, ако няма прекалено много и прекалено важни неща на компютъра, но дори да има... И самия Windows 10 хубавото е, че предлага опцията за Factory Reset, като при Factory Reset може да се направи рестарт без да се губят инсталираните приложения и така нататък. Така че може да си направи един Factory Reset, който просто да опресни операционната система към настоящи версия 18.09, тогава би следвало всичко да е окей. Okay. Това са лично моите съвети. Ако Янко има някакви други скрити жокери в ръкава... Не, и аз бих препоръчал това. Аз то реално има няколко неща, които мога да се направят, защото това не е някакво да има... Ами, щом не става и с кабел, щом не става и с wireless, най-вероятно нещо в регистрите на самата машина се е омазало. Сега случват се такива неща, наистина, за съжаление се случват, щом той е опитвал и драйвери да апдейтва и така нататък и нищо не е сработило, но тогава нека най-добре да върне преди апдейта, Windows-а преди апдейта и след това вече да се опита, ако всичко работи окей, да се опита отново да качи апдейта, може нещата този път да минат гладко. Ако това не помогне след второто качване на апдейта, Factory Reset към 18.09 директно ще изчисти такива проблеми, евентуално ще пренапише регистрите и всичко би следвало да е окей. Така. Добре, другия въпрос. Да, отиваме веднага на следващия въпрос.
Така, следващия въпрос е: пичове, какво мислите за Kingston UV 500 240 гигабайта и Samsung 860 250 гигабайта? Качество, перформанс и така нататък. Това е въпрос, който ни е зададен от Razer. Той е задал още два въпроса. Това е първото му въпросче. Сега, какво мислите и Samsung и Kingston? Предполагам, той може би имал предвид съпоставка като скорости, като представяне и така нататък. В случая, само трябва да ги гугълна, за да ги проверя. Не съм много сигурен, но мисля, че и двата имаха абсолютно сходни read и write, read и write като скорости. Абсолютно, абсолютно сходни. Само трябва да погледна. Значи UV500 го дава до 512 на read и до 500 на write. Съответно. И мисля, че същото беше и за Samsung-а. Само трябва може да се погледна. Може би... То реално, ако имате еднакви риде, нали, тогава просто каква истината, марка предпочитате? Истината тук, да, истината тук е, че и двата би трябвало, да, горе-долу Samsung го дават с почти същите показатели. Тая разликата обаче, че Samsung е SATA, докато въпросното Kingston-че е M2. Не, M2 е, самото с тези скорост не е M2. Е просто отново SATA, но на M2 цокъл. Сега въпросът е какво предпочита чисто визуално той. В смисъл, при SATA-та губиш от това, че имаш допълнителни кабели и така нататък. Samsung го има в M2 вариант. Ми, предполагам 860 EVO 250 гигабайта, който е. Това е SATA варианта. 860 EVO е SATA вариант. Няма M2 вариант, мисля, че. Казвам по спомен. Е, ако Янко... Има. Ето има. Възможно е, в смисъл може и да има. А най-най същата цена ли си? Ами, значи най-ефтината цена, която аз виждам в момента за 860 евро, SATA, подчертавам, не M2, най-ефтината цена в България в момента е 105 лева. Това е най-ефтиното, което аз виждам за момента. А на Samsung-а? А на Kingston-а? Kingston, сега веднага ти казвам колко е Kingston, в смисъл все пак на мен ми трябва малко време. Как бе, ти на тебе, боже... Ти си като такова, бе, батко. Малко японско багерче, въобще. Значи, Kingston-а, ако е отново SATA варианта, почитам, ако е SATA варианта, е една идея по-ефтин. В момента го има за около 100 лева. 92 даже. Samsung, общо взето, са най-високите цени на такива девайсове. Са, най-вероятно може да има и други, но обикновено цените на другите са по-атрактивни, но пък Samsung там измислят много от нещата, които са вградени в тия технологии. Честно казвам, аз бих заложил, ако трябва съм честен, аз бих заложил на Samsung-а, не заради друга, а просто защото точно 860-850 сериите и така нататък са се наложили трайно и не случайно се водят на пазара като едни от най-надежните SSD-та. Именно поради тази причина, може би лично аз, те са нек-то-нек, така да се каже, врат във врат, буквално си дишат във вратовете двете устройства, които той е споделил, така че за мене лично са окей. Okay. Което и от двете извъри няма да... Аз споделя, че ползвам 760-ка, пета година. 256 мегабайта. Драми никакви. Доволен съм, много съм доволен. Еми, значи, ето, вие му предавате Samsung-а, но пък... Kingston, значи, не се да е по-ефтина, но не е голяма разликата чак толкова, че да значи, има... Лично аз бих заложил на Samsung в случая. Пак казвам мое мнение. Втория въпрос отново от Razer. Мнение за Western Digital Blue 1 терабайт, 64 мегабайта кеш, 7200 оборота и Seagate Barracuda отново 1 терабайт, пак 7200 оборота, 64. Кой според вас е по-надежния и по-тих вариант? Значи аз лично тука Blue серията, като цяло Blue серията на Western Digital, са известни с факта, че са, може би, казвам, може би, сигурно смисля, че не са, но може би едни от най-тихите дискове. Сега, пак казвам, Seagate, само трябва да видя кой е Barracuda. Барракудата би трябва... като каракуда и като... Не е точно така. Не е ли? Не е точно така. Значи трябва да видиме нойза в децибели. Ние нали хардуерно предаваме тук за риби нещо се заговорихме. Аз лично бих в случая бих избрал Blue варианта на Western Digital, поради просто причина, че имам опит с него, пак казвам тук изхождам от опит. За мен това е един изключително тих и същевременно и това тиска са доста надежди. Значи, кой е по-тихия, можеш да
кажеш адекватно мнение, ако ги имаш двата един до друг и... Да! И ги чуеш, де факто. Да, иначе... Или ако видиш някъде месеца, интернет, мога един, да се направи... То месец един си гейт, единия ми се струва по-тик, е много субективен, субективно мнение. Много да. Е трудно да се каже, кой от двата диска е по-тик. А, значи, какво да кажем? То добре, че няма трета марка на пазара, с която да се сравнява. Не, има разни там тушиви, а те са така потикло производство общо взето. Това са марките, които станаха на пазара, Western Digital, Seagate. Аз пък, честно да ти кажа, мисля, че Bluetooth е с 2 години гаранция, аз бих предпочел да си взема Seagate, ако има опция с 3 години гаранция. Сега, пак казвам, да, Bluetooth по принцип е с 24 месеца гаранция. Аз го казвам от опит, Bluetooth го имаше в машина, в смисъл имах го в машина. Bluetooth работи наистина добре, за мен никога не ми е правил никакви проблеми и е сравнително тих, според моите виждания. Пак казвам, тих е много относително, но за мен е тих диск, който върши работа. Вкъщи пък съм с Barracuda, също съм много окей, от нея нямам оплаквания. Въпрос на предпочитание, аз лично бих заложил на Bluetooth. Но пак казвам, трябва да се направи съпоставка. Ако пък Seagate е с по-дълга гаранция, определено с по-дългата гаранция печели. Поне в мост имаше опция да вземеш с 2 или с 3 години гаранция. Значи, третия въпрос... Да, кажи разликата е долар или два. Така, третия въпрос, който отново от Razer е при работа с хардуер. Какво мислите за ръкавиците като начин да предпазим компонентите от статично електричество? То мисля, че има някакъв вариант. Там дали ръкавица, дали гривна. То по принцип, значи, но зависи какво сменяш. Та гривна трябва да е вързана некъде. Не? Само да, да, трябва да си я сложиш на... Моля те, не прави като едни сладори, които ги обсъдат. Да. Значи, виж сега, по принцип марките, специално ще визирам дело на времето, когато дойдоха да си търсят сервиз, който да обявят като официален в България за дел, имаха точно такова изискване, всички работни места да са оборудвани с електростатични подложки, които да са с гривни. Значи това, за да е направено, има защо да се прави. Всички знаете, че човек се наелектризира, особено зимно време, ако някой от дрехата има повече изкуствени влакна, седне на някой пластмасов стол в някое заведение и почва да фърля искри като Рейдън на лево на десно. Ама той има и такива подложки, помежду другото, които се слагат и на тях, като се работи, не се наелектризира, така че... Това не става въпрос самото нещо да се наелектризира. Тоест ти да се наелектризираш, като пипаш. Този, който пипа дъното, се е наелектризира. Значи това може да стане дори когато си го подават от ръка в ръка. Двата човека с различен енергиен потенциал, може единия да се електризира повече и дори... Не говорим да се подавате така, частите, но... Аз ти казвам, че дори като подаваш на няколко компонент, при изравняване на това статично електричество, може да се предизвикат проблеми. Когато работиш с него, по същия начин, значи лично аз на времето един касов апарат умрях. Занесох го в сервиза и техника ми беше позната и вика, пича, ти какво си приел с този касов апарат? Викам, нищо. Вика, защото все едно си го ударил с електрошокова палка. Викам, не бе, човек, явно просто и при мене се е случило така да от столовете да насъбера статично електричество, пипайки касови апарат и му беше отишло паметта. Така че наистина има реална опасност. Хубава предпазна мярка е. Латексовите ръкавици вършат достатъчно адекватна работа. Ако... И същевременно ти позволяват да имаш допир и усет върху това, което правиш, което е доста важно. И на всичкото отгоре не се цапаш, ако машината е стара. И е прахлясва, да. Да. Продължаваме нататък. Значи, следващия въпрос е зададен от XX Dragbike 2X отново. Сега, момчето пита нещо подобно, си спомням, че Янко прочете в миналото предаване, но ни остана време. Здравейте, моята машина е с GeForce GTX 760 и Pentium G4560. Решил съм да сменя една от двете части, но се чудя коя. От двете да се смени първо. Дали ще е процесора или пък видеокартата. За процесор бюджетът ми е около 400 лева макс. Нещо i3 или i5. Ако е от AMD, Ryzen 5 или Ryzen 3. Бюджетът ми от към видеокарта е около 500 лева макс. Аз съм твърдо за Nvidia.
но може и да си помисля за AMD. Значи, като цяло, момчето, това, което пита, де-факто, в случая, дали да си апдейтне първо, първо изключваме, ако ще използва едно и също дъно, няма как да мисли изобщо за AMD или за Intel. В смисъл, или е Intel, или AMD. В момента аз разбирам, че той има 760 GTX и двоядрен Pentium G. Значи трябва Intel да вземе. Така, значи той трябва да си вземе Intel процесор. Сега, щом неговият процесор е това, което той е написал, Pentium G4560, значи, чакай да помисля, но мисля, че беше 1151 сокет, което означава, че той може да вземе, примерно да речем, i5-8600, нещо в този порядък, което е един страхотен геймърски процесор, като покрива бюджета му напълно. Значи в момента i5-8600 около 550 лева в България. Е, той каза 400, не му... Смисъл... Значи, за CPU бюджета ми, да, извинявам се. Не му покрива е много бюджета, нали, за 150 отгоре. Да, съгласен съм. Сега аз не разбрах, виждам тук един бюджет 400 лева за процесор, един бюджет 500 лева за видеокарта. Щом имаш 500 лева за видеокарта, би трябва да имаш и 500 за процесор. Не разбрах. Ако сменеш само едното. А, може би евентуално ще се напъне с още малко, ако ще сменява видеокарта. Значи, тук много важен е въпросът какво ще се играе. Сега 760, че не е първа младост, не е. Но пък процесорът 4560 е двоядърен лайт. Да, лайт е, верно е, така е. Доста лайт, така че да се инвестира в видеокарта, която да не може да използва заради процесора, е малко... Значи, между другото, това процесорче се справя доста добре при по-лекички игри. По-лекички игри, имам предвид игри от типа на Dota, CSGO, Лига и така нататък. Да. Тук какво точно ще си играе, така че аз знам, че драга на гледа... Че са игри, тази видеокарта 760 е напълно достатъчно. Така. Значи лично аз, ако трябва да апдейтвам, бих започнал по принцип при наличието на този процесор, бих започнал с смяна на процесор. И вече в последствие бих мислил за смяна на видеокарта. Защото ако смени видеокартата в момента с друга, примерно да речем за 500 лева, може да намери 1060 с остатъчна гаранция, която със сигурност ще е много окей карта, но там вече процесора ще е дърпа яко надолу. Значи предлагате му първо процесора да, и двамата. В този случай, конкретно аз лично му предлагам да си апдейт процесора. Защото за мен този процесор, почти съм убеден, че този процесор ще спъне 1060. Да. Няма да се усети този буст, който трябва. Значи със сигурност ще има подобрение. Ако вземе 1060, сравнено с 760, ще има подобрение. Но няма да използва потенциала на картата напълно. Той ще използва, примерно, да речем, 80% от нея. Докато ако смени... Докато ако смени процесора, въпреки че този Pentium, пак казвам, за парите си един страхотен процесор, но за по-леки игри. Всички по-нови игри, примерно Shadow of Tomb Raider и така нататък, те изискват много повече ядра. В случая имаме само две ядра. Така че трябва ни нещо по-здраво процесор. И според мен, ако смени само процесора, дори и със същата видеокарта пак ще види подобрение в кадрите. Значи, виж сега, може да не ви хареса отговора, но... Не, вие не четете в чата на троловете коментарите. Казвате си мнението и не отговаряте на тролове, моля ви. Така че да, кажете на там за другите въпроси. В смисъл, вие му предлагате процесора, това е, което казвате вие. От там нататък всеки си... Не, аз исках да кажа, че преди една-две седмици имах подобен казус, но там казусът беше породен от умряло дъно. И ставаше въпрос какво да се... как да се подменят нещата, за да се получат с бюджет малко над 500 лева излезнах. Значи в бюджет малко над 500 лева се взима Ryzen 2400 с 8 гигабайта DDR4 с подходящо дъно и се използва тази 1060 и този Ryzen 2400 ще върши работа за много дълго време. Така, сега... С парите от останалия хардвер, който е ненужен, който може да се реализира, в последствие се взема по-прилично видео. Да,
което е другия вариант. Ryzen-а идва с видео, което съвсем успешно ги плейва всичките тия неща, които най-вероятно се играят на тази машина в момента. CSGO, Dota, Лига и така нататък. Все пак сега, века 8. Аз отивам нататък със следващия въпрос, който отново е от Dragbike. Не Dragon. Да, извинявам се, моя грешка. С какво толкова е по-добре GTX 1066 гигабайта от GTX 1063 гигабайта? И заслужава ли си малко повечето парички? С кое е по-добре? Ми с 3T отгоре гигабайта. Значи, аз ще отговоря така. Бил съм на място... Performance-wise, може би. Performance-wise и future-wise също 6 гигабайта е доста по-добре. Масово всички нови игри започват да искат минимум 4 гигабайта памет. 3 гигабайтовата 1060-ка до не повече от няколко месеца, година, няма да ти върши работа за повечето игри, поради проста причина, че те ще искат минимум 4. Mm-hmm. Ето ти го точния отговор. Значи аз в момента не препоръчвам на абсолютно никой да си купува 3 гигабайта видеокарта. Да. Да. Минимум, ами аз който... гледах точно някой показваше, мисля, че на Асасин, нали, на кое 3 гигабайтова карта и то беше 2000 и нещо използваше, почти 2900 и то реално не остава за нищо. Как, как е полза повече, защото картата няма повече. Да. Така че... Жоре, точно при Асасина в момента, понеже играя го на моята машина, аз съм с 290, която е 4 гигабайта. Държа си настройките намалени, за да мога да играя с някакъв приличен нормален FPS, не ги държа на Epic. И отдолу ми пише, използва, примерно да речем, от тези мои 4 гигабайта, които имам, използва, примерно да речем, 3.2 или 3.4. Казвам, примерно, в момента, в който плеснах вегата, и в момента, в който накачурих всичките неща на максимума и ги надух догоре, и в момента това отдолу, дето го виждам на 3.2, изведнъж отида на 4.9. Нали същаш се, че това няма как да се случи с тази 4 гигабайта? Ето това е причината да искате 6 гигабайтова карта. Да, да, абсолютно, абсолютно. 6 гигабайта е много по-оферта. 6... Колко така е разликата ценово? Ами ценово трябва да погледна, малка разликата между... но мисля, че е малка, особено, че повечето карти ги има на втора ръка в момента, на доста добри пари, така че за мен лично разликата от 50-60 лева е напълно оправдана и си струва. Добре, други въпроси има ли? И има, разбира се, отивам към следващия въпрос. Надявам се Dragbike да е останал така удовлетворен от отговора. От отговорите, да. Да, следващия въпрос е на Simon BG. Човека пита, видео както GTX 1050 Titanium Asus Cerberus за 200 лева на старост гаранция окей ли е? Значи по мои спомени тая карта в момента струваше някъде около 350 лева. На втора ръка за 200 лева като цяло звучи окей. Друг е въпроса дали тази карта колко гаранция остава, как е експлоатирана. Със сигурност не е ползвана за майнинг, защото 1050 не е достатъчно... така апетитна за майнер, така да го кажем. Най-вероятно е била гейминг карта. 200 лева не е, ако няма бюджет за нещо повече, аз бих препоръчал да се отделят малко повече пари, да се вземе 1060. Но ако няма бюджет за нещо повече, 200 лева за 1050 е окей. Okay. И задължително, Simon BG, преди да си купиш картата, провери гаранцията. Искаш да, да я видиш как... Да, все пак. Не само колко остава, аз съм попадал на фалшиви гаранции. Дадоха ми гаранция, която серийния номер съвпада, но е напечатена от някой на принтер някъде. Нали? Взимаш тая гаранция, проверяваш я, дигаш там, примерно пише гаранцията от MOSBG, от JAR Computers, от Yon Computers, Desktop BG, все едно кой. Дигаш телефона, обаждай се, пичуя, здравейте, една гаранционна карта да провериме колко време има още към нея, даваш номерчето, хората ти го проверяват. Да, съществува, съществува, благодаря ви. Защото така можеш да изгориш доста неприятно. Затова, приятели, провери си гаранцията. Ако имаш поне година, година и половина гаранция, 200 лева е добра цена за тая карта. Да. Да. За да може. За да може да, ако има някакви гафове и фалове, да се. Така, отиваме към следващия въпрос, който е от Foxcore 9.3. Значи Foxcore 9.3 пише: новото процесорно ядро Sunny Core. Sunny Core иска да напише, от Intel, което е с 75% по-висока производителност от сегашните решения в 7-zip компресията. Производителността е нараснала с 75%, но не са уточнили в сравнение с какво. Може ли да дадете някаква идея или пример между някои съществуващи процесори, които имат подобна разлика, или да си дадем някакъв, или да си дадем някакъв отговор? Сега, аз доколкото разбирам, той иска да ни попита, от Intel анонсира, че новия
Sunny Core ще е със 75% по-висока производителност в по-бърз ще бъде при 7-Zip, използване 7-Zip за архивиране. И то е по-скоро човек иска да знае друг процесор, аналогичен, който е постигнал нещо такова спрямо предишно поколение в историята до сега. Аз поне така го разбирам това нещо. Щом така го разбираш, аз не го разбирам, така че давай. Това е малко теоретичен въпрос. Това е много теоретичен въпрос и аз ще отговоря така. Сега, при анонсирането могат да казват каквито си искат чудеса производителите. Въпросът е накрая, като го видим на масата, какво прави реално. Защото наслушахме се и на Nvidia, наслушахме се и на 9-та серия на Intel и на не знам си какво. Така че бъдете умерени във вярата си, когато слушате разни такива големи прокламации. Те и AMD казват, че новата им архитектура ще дигнат 28-9%. Само, че те говорят за overall boost, не говорят за конкретен boost в 7-Zip. А, така. Сега, аз искам да кажа нещо много важно тук. Значи, Foxcore 9.3 е човек, който така не веднъж се включва в нашата чат, определено има хардуер ни познание, ще ме разбере правилно. Обикновено Intel-а, когато става въпрос за архивиране, обича WinRAR и WinZip. Те работят по-добре с Intel, отколкото с AMD. Това е съобщо известен факт. 7-Zip е приложение, което до момента всички AMD фенбойове предпочитаха, поради проста причина, че там ще излъжа, как се казаха точно инструкциите, които AMD-то използва по-ефективно от Intel, но му дават преверси. По принцип AMD-то там е пушка. Като цяло с мултикора в 7-Zip AMD-то смачкваше Intel до този момент. Идеята с едно видео да те опровергая. Идеята с този... Сега аз казвам моето мнение, Янко. Идеята с този анонс от Intel е, че те иска да покажат, виждате ли фенбойове на AMD, нашия Intel, който до сега беше смазван от вашите процесори в 7-Zip, сега ще бъде с 75% по-бърз. Аджиба, ние ви го еди какво си, защото вие казахте, че ще ни го еди какво си с новите си процесори, които ще стигат 5,1 ГГц. Нали? Реално, за мен е това нещо, като анонс, е абсолютно несигурно, че ще бъде реално така. Те и AMD твърдят, че ще пуснат еквивалент на RTX 2070 за $400, но да видиме. Нали? Въпросът е друг случай. Това са цифри, които не са официално потвърдени. Не се знае дали изобщо ще бъде така. Не е казано сравнено с какво с тези 75% boost. Сравнено с процесор на AMD, сравнено с Intel i7 от преди 5 поколения и така нататък. Нали? Има значение с какво е сравнено. Така че аз лично не се сещам за конкретен пример в случая. И си мисля, че най-добре времето ще ни покаже какво ще се случи при такива съпоставки. Единственият сериозен приръст на процесори, при Intel особено, беше в 8-то поколение, защото Ryzen ги сритаха отзад и те нямаше какво да направят. Значи това, което се чете за този новия Sunny Core, който ще е Sandy Bridge, те са с нещо, Sandy Bridge, не знам си какъв Bridge и така нататък, както и да е. Та въпросът е, че пак казвам, това са rumors, слухове, които не са официално потвърдени. В момента Intel по последни данни готвят наистина нещо доста така сериозно, като те твърдят, че ще има значително, не изтъкват колко, но значително подобрение в сравнение с това, което видяхме при i9, нали? Където видяхме чипове, които са на практика ребрандирани предишни чипове с малко по-висок клок, нали? Иначе същия чип, но както и да е. Истината е, че Intel в последно време са така малко меко казано объркани, не знаят точно на къде да хванат, се пускат хаотично. Ще изкараме i9, ще изкараме нов чип, ще изкараме по-бърз процесор, ще наблегнем на Core Speed, обаче реално повечето неща не им се получават. Имаме ли други въпроси? Иляне? Да, слушам те, приятели, за момента не беше... Забелях, защото ти си четеш въпроси, ти си отговаряш. Да, бе, че ти, ако има друг въпрос, защото те питам, а ти днес четеш. Сега. Мисля, не мога да мъкваш, ти четеш въпросите, така че не можеш да се зачиташ и да мъкваш. Трябва да... случай, няма чета чата повече. Значи, Трак Байк отново гледам, че задава седми въпрос, току-що влиза. Окей, да обобщим. Предлагате ми да сменя процесор и да си карам със сегашния GTX 760 карт. Сори, че пише тук, обаче няма как да го видя. Така, момчето иска да знае. Какво му предлагаме? Да ще стане с 760 смени процесора? Не го казахме или... преди малко това, смисъл... Да, точно това ти предлагаме. Предлагаме ти да смениш процесора и да останеш с 760, що нямаш пари за карта.
защото ако смениш картата, процесора ще те спъва и няма да ти върши игра. Каква му е идеята, какво смята да играе, за да умисли смяната на видеокарта? Ако ще цъка нещата, които са вървели до сега на този процесор, CS, да. Dota, Лига, нещо от този тип. Аз не знам какво е цъкал до този момент на този процесор. Да, значи, да. Признавам си, че обикновено такъв процесор се използва в... както и аз правих преди няколко предавания, имахме такава тематика. Предложете смисъл гейминг машина до, в конкретен бюджет, само че аз тогава използвах AMD, доста често използват именно това процесор, защото струва 150 лева. Той е въпросния Pentium, който съчетан с една, примерно да речем 1050-ка, кърти. Нали, ако си купуваш нова карта. Но в случая, този въпросния Intel, аз съм почти убеден. Пак казвам, не съм на 100% сигурен, но съм почти убеден, че ще спъва една 1060-ка 6 гигабайтова. Все пак това са само две ядра. И ако се играят различни игри от Dota, CS, League of Legends и така нататък, то безспорно там ти трябва мултикор перформанс. Нямаш ли го този мултикор перформанс, нищо не правиш. Ако същия този GTX 760, който има в момента, се използва, примерно да речем, с един i5 от ново поколение 8600, примерно да речем, тогава включително със същата видеокарта ще види ръст в FPS-ите, защото самия процесор ще е доста по-бърз. Помежду другото, ти казва, че това е, то беше точно въпрос, да е, нали, като последен, но в чата задава пърпа въпрос за бяла кутия за PC, лесно ли се цапа и как най-ефикасно се почиства. Значи, ако не я пръскаш с скал, няма да се цапа. Не, бе, смисъл, от какво може да се нацапа кутията, като ти е бяла? Чапа, на белите кутии най-много им личи цапането. Ама с кое цапане? В смисъл, нали, да виж къде си държиш кутията, ама... Където и да я държиш кутията, върху нея пада прах. Прах, когато да. Кутията е сива, аз за това не мога да разбера манята с тия светлинки и с тези джамове. Аджива с тия светлинки, виждаш се кара праши каква влезе в компютъра. Чак само малко сега. Искаш да ми кажеш сега, че като ти е бяла кутията и като е, смисъл, като пада прахта се цапа с много прах, нали, защото за мен прахта не е цапане, за мен цапане е цапане друго, но както де, като забърсваш един парцал, ще, смисъл, какво на кутията ти... Веднага ще ти отговоря. Тази твоята кутия е черна. Ти натискаш всеки ден бутона за палене. На черната кутия, кирта около бутона няма да го видиш така, както ще го видиш на белата кутия. Повервай ми. Около бутона ми е бяла лентата. Точно на бяла лента седи и грам не виждам нацапано. Леко са фокс. Може да ви навършиш през ден. Тук има една бяла лента и тук има една бяла. Двете страни има и точно бутоните, USB-тата и всичко са на белите ленти. Ето тук си гледам USB-тата, където нон-стоп пъхам в тях. Не е под... не е цапано. Всяко пипане на балата... Няма да те питам какво пъхаш. Става кал, кир и така. Да, другото, белите кутии мигрират с времето цвета, става жълтени. Само да ви издам една тайна. На всички да ви издам една тайна. Ако случайно с бели кутии, измислили са едни неща, които са парцали и препарати. И с тях може да се чисти всякакъв цвят кутия. Така че... Да, най-добре се справя циф. Циф. Абразивния. Magic Sponge не са абразиви, но не повреждат даже Magic Sponge. Може да си бършиш и матрицата на монитора. Това, което искам да кажа, дайте да вървим нататък от това гледна точка. Гледам... Всъщност, има въпроси в чата. Моля всички, които са Foxcock 9.3, предложи видеокарта за AMD Athlon 64 4600+. Сега, Foxcore, новите карти... Foxcore, този процесор жив ли още? Аз това щях да питам, новите карти всичките ще бъдат ботълнеквани, защото опитахме на един малко по-бърз от този Athlon да му сложим една 1050-ка, имаше ботълнек. Смисъл, 1050-ката вървеше доста по-бавно от това, което трябва. Не бе, човек, това е процесор на 10 плюс години. Ма не бе, човека сега иска да знае да му предложим карта. То няма лошо. Значи аз бих постъпил така. Аз сега зависи за какво ще се ползва, равно като се замислиш. Но ако намериш от някъде 1030, би било някакъв добър вариант. И стига, бе, тя 1030 толкова скупена. Е, добре, ма 1050 се ботал някаква, приятелю. Смисъл, що да дадеш пари? Не, смисъл, по-добре е втора ръка някоя карта. Нещо 670, 680, 750.
Ето там с човека, който по-нагоре искаше да сменява 760, тя ще е идеална. Значи, да, да се разберат. 760-ката не е лош вариант, също така R9-270 не е лош вариант. Въпреки че аз си мисля, че тя ще бъде ботълнеквана от този процесор, но мога да се пробва. Виж, по такси Foxcore наистина втора употреба R серията на AMD 270 примерно. 280-290 ще ми трябва чак такова нещо, бе. Трябва видеокарта за 50-60 лева е напълно достатъчно за този компютър. Този процесор няма възможности никакви вече. Така е, и това е верно. 9500 GT на NVIDIA. От старите. Тя имаше, мисля, че 1 гигабайтов вариант, 9500 GT. Е, тя му е прекалено набор, че айде нещо по-младичко, да ще свърши по-хубаво. Тя му е точно набор. От цели от първия път, че му е набор. Е, преживял съм ги тази история. Да. Добрите стари времена, но наистина с този процесор, нека се огледа GTX 760, да, примерно, нещо в този вариант, като това може би е тавана, наистина, като карта, която би поддържал този процес. Сега, ако някой друг има въпроси, може да си ги задава. Q&A формата, линква ми отново в чата. Ние не направихме почивка този път, пичуе. Така, че може би... До дупка. Сега, да има, бе, да има. Един път се живее. Без почивка ще свършим малко по-рано и готово. Ако така няма случайно някакви много въпроси, ако имате някакви новини, мога да кажем. Значи, Foxcore 9 уточнява, че баща му го ползва компютър и иска да му освежи малко компютър. Сега всичко зависи какво точно искаш да освежиш. Този процесор 4600 върви на доста сериозна гама дъна на AMD, така че ако дъното поддържа, може да му сможеш някакъв малко по-съвременен процесор. Другото, което е, че едно SSD, дори малко, ще пусне машинката доста прилично. Безспорно. А и зависи какво прави родителското тяло. Дали играе и какво играе. Защото е така, хвърлянето на някакви пари за някакво видео, което няма да се използва в тая машинка. Е ненужно. Да. Но твърде е възможно, ако дъното не е преживяло 10 плюс години, което е малко вероятно, и е сменено в някакъв последващ момент, вече дъното да не е AM2, да AM2 плюс, или нещо по-нагоре, и там да може да се сложи някакъв по-адекватен процесор. Добре. Имате ли смисъл други въпроси? Май няма, така че искате нещо друго. Смисъл да... Не, новини, ако има, така, въпреки че изказахме някакви неща. Аз продължавам да следа... Продължавам да следа темата с смисъл, формата с въпросите. Сега тук получавам един въпрос, който го е задал Иван като никнейм, но човека не е бил достатъчно конкретен. Може ли да ми кажете защо компютър ми дава син екран и какво му действа за да се получава това? Много това неща. Значи син екран, така наречен бускрин авдет, може да се дължи от практически всичко. От хардуерен проблем до софтуерен проблем. Трябва да бъдеш малко по-конкретен, когато задаваш... Уточнението, което мога да му дадем, е трябва да прочете малко повече какво пише на този син екран. А прочитането малко повече пак зависи от това с каква операционна система. Ако е с Windows 7, натискайки клавиша F8 преди да се заради операционната система, ще му извади менюто на Windows 7, откъдето да избере машината да не се рестартира по време на при появата на син екран. Другото, което е, самия Windows може да избере тази опция. При следващата случай на син екран, машината да не се рестартира, така съобщението с грешка ще остане на екрана и ще може да попита точно каква е грешката. И да прочете в интернет кое причинява грешката. Значи син екран може да се причинява от кабел на хард диск, от памет, от батерия на дъното, от проблем с дъното, от софтуерен проблем, драйверен проблем. От всичко, от доста. Практически от почти всичко. Сега другото, което има интересно като въпрос, то е към Яфо. Яфо трябва да му отговори. Жоре, тук питат в question and answer формата, да кажеш как се чисти черна кутия от бели петна, приятелю. Значи на първо място не си мъжете кутията с бели петна, нали, с бели неща. Не бе, смисъл кутията ви не се държи. Как... Въпрос е зададен от Pornstar, така че вие сами си отговаряйте. Нали?
Пазете и гледайте, внимавайте, когато гледате такива неща. Сега детето ми е тук, така че не мога да отговарям на такива тъпти. Но да. Всичко става с парацал и с препарат. Няма значение какъв е цвета, както казах. Аз лично моите си е чисто редовно и вътрешно и външно, така че. Да, правилно. Трябва да има обезпаразитяване. Който си обича компютъра, си го чисти. Който не си обича компютъра и просто го ползва. Ей, така си го остава на произвола на съдбата. Компютъра, жената и колата трябва да бъдат пипани редовно. И нали, стават знаеш? Като тия компютъри, дето кога с темата за почистването. Да. Лоша работа. Ами, момчета, като цяло мисля, че аз повече не виждам нищо в Q&A формата. Всъщност, извинявам се, още два въпроса са се задали. А, те се появяват на устов, братле. Да, да, те, да. Така е, няма как да отговорим на абсолютно всички в момента. Колко опасно е да си чистиш компютъра с прахосмукачка? Така, бяхме казали това, когато опасно е, това, значи опасно. Можеш да отидеш в нашия YouTube канал, постоянно излизат, ето даже като напишеш команда YouTube, отиваш в YouTube канала, предишните ни епизоди за почистване на компютъра, също това беше първият ни епизод. Там сме обяснили надълго и на широко как да го почистваш правилно, какво да избягваш, включително прахосмукачки и така нататък. Като цяло прахосмукачките са вредни за вас и за вашия компютър, нали? Значи прахосмукачката първо, че не може да направи почистване каквото трябва, второ, че твърде е възможно да се появи статично електричество между прахосмукачката и елементите на компютъра. Или да засмучите нещо от компютъра. Има го и този момент. Случвало се. Такива случаи, ама предимно с лаптоп. Един познат така си беше смъкнал половината клавиатура. Случват се такива работи. Сега въпрос от Razer, който получаваме от Razer, пак казвам. Пичове, дайте някаква последователност, която да се спазва при инсталиране на драйвери за първи път. И как препоръчвате да се апдейтват? Чрез деинсталиране и рестарт или използване на допълнителен софтуер за чиста деинсталация? Това е въпросът. Сега, секунда. При преинсталиране на Windows драйвери. Значи да, човек иска да... Чакай, каква деинсталация като... тогава, като те ги няма драйверите? Ти при преинсталиране на Windows нямаш драйвери. За каква деинсталация говорим? Чакай, че нещо не разбрах въпроса. Не, въпросът е комплексен. Едната част от въпроса е причисти. А, т.е. причисти инсталация. Как е другата, ако не е преинсталиран? Има ли качването на драйвери? Значи имаше по едно време такава нужда от последователност и това беше при неоткривите поколения Windows. При да, Windows 8 вече... там беше задължително чипсета да се инсталира пръв, след това видеото и че ставаха ни качемати. По принцип не съм забелязал някаква драма при други оперативни системи, ако не се спазва такава последователност. Абсолютно, това щях да кажа и аз, Янко. По принцип, преди време, при една от по-старите версии на Windows, задължително се започваше с драйвери за чипсета. Сега при Windows 8, 10, даже и при 7 дори, за повечето чипсети, които се произвеждат и се поставят в даната, драйверите са предварително заредени в самия Windows, така че още с инсталирането на операционната система те са там. Така че лично аз започвам с драйвери за видеокарта и вече надграждам всичко нагоре, но в по-новите версии на операционните системи не се наблюдава наистина някакъв такъв закон. Между другото, и аз започвам с видеото, не знаю, просто така ми е винаги, за да ми е по-приятно на окото след това, защото иначе е едно да. Такова гадно. Иначе, ако имате примерно дъно, което е си има софтуер, примерно аз имам MCI Live, което си директно си вкарва и ми си сваля абсолютно всички драйвери. Нали, с някакви изключения, но говорим на машината драйверите, които са за нетворка, за чипсети, за работи, за всичко. Да, та втората част на въпроса, какво препоръчваме при преинсталиране, де-факто премахване, деинсталация, рестарт или допълнителен софтуер, пак зависи какъв е драйвера. Сега, лично аз, когато си апдейтвам, примерно да речем, драйверите на видеокартата, пак казвам, използвам ATI, хубаво е обикновено да се използва, казвам хубаво е, да се използва, аз използвам Display Driver Uninstaller, така нареченото DDU, правя пълно премахване на драйверите и след това ги поставям новите, изцяло на чисто отгоре. Но това, пак казвам, го практикувам само при драйверите на видеокартата, тъй като съм имал болезнени опити с омазвации и така нататък. Когато апдейтвам, примерно да речем, драйвери или фърмуери на други устройства, тогава използвам директно clean. При самата инсталация имаш clean install, слагаш clean install, махаш го и всичко окей. Okay. Не, смисъл. Аз, помежду другото, не се сещам кога последно ми е трябвало да инсталирам някакъв драйвер и да сложа нов. Мисъл,
Аз драйверите си като си ги инсталирам и след това само апдейтвам и при нов преинсталирам. Аз затова се зачудих за каква да инсталация, защото наистина не ми се е случило много години. Може би ако нещо даде дефект. Са, както сега си излезна ни драйвери на АТИ, искаш да ги качиш. За този вариант, дали е хубаво да се махне предишния драйвер на Video Card, да се сложи нов. Да, точно при драйверите на АТИ, точно последните в момента, когато започваш, аз му давам апдейт, къстъм апдейт, и то ме пита clean install или апдейт. Аз му давам clean install. Това маха драйверите предишните и качва следващ. Но това е при положение, че аз съм бил примерно с една генерация надолу. Тоест при 18, аз съм в момента с 18-12-2, аз съм бил примерно да речем с 18-12. Тоест разликата е пренебрежимо малка, но между отделни поколения и така нататък, аз предпочитам дисплей драйвера на инсталер или когато сменям, примерно, от една видеокарта към друга, макар и двете да са AMD, сменям от едната към другата, задължително изчистам драйверите на 100%, тъй като uninstall-а не винаги върши работа. Той инсталира, uninstall-ва основните приложения и части от драйвера, но много често в регистрите остават записи, които водят към... Впоследствие биха били предпоставка за омазвация при инсталиране на ново устройство. Така на точно един компютър, на който бяхме апдейтвали драйверите, компютъра беше с NVIDIA драйвери, бяха махнати, след което бяха качени ATI драйвери, сложено едно ATI, след време махнато това ATI, сложено друго ATI, като драйверите са същите респективно. И когато стартирах дисплей драйвера на инсталера, ми написа, че са детекнати три карти на машината. Една NVIDIA и две ATI-та, а реално имаше само едно ATI. Е, поради тази причина, специално при видео, аз препоръчвам да се използва дисплей драйвера на инсталера и да се махат драйверите изцяло. Добре. Друго нещо да се появило последно време или? Компютъра ми изписва, че скоро ще експарне. Тоест ми иска код за активация. Мисля, че две седмици преди всичко да спре. Мога ли да изтегля от някъде активатор за Windows 10 и как да го пусна, ще ми преинсталира ли компютър или просто ще експарването всичко ще... Или просто след експарването всичко ще е окей. Така, значи ако ти експарне Windows-а, ще започват излизат ни досадни съобщения след това. Ваше Windows не е активиран и така нататък. Като цяло ние препоръчваме да си закупите лицензирано копие на Windows. Вече се продават на невисоки цени и така нататък. Ако решите все пак... На ваша отговорност, ако решите все пак на ваша... Да използвате. Има и в Zamunda, и на още доста места такива допълнителни тулове, които да активират вашата система, без да я преинсталирате, без да инсталирате наново, просто ще подменят ключа. Но пак казвам, ние препоръчваме закупуването на лицензиран софтуер. Аз препоръчвам да вземем да минаваме към приключване. Какво ще кажете? Да хубаво да си легаме. Добре. Хубаво да... Ако имате някакви финални нещо да кажете, ако не да... Казваме една лека вечер на хората. Тук Лав Мабета мина. Абсолютно. Казахме си, което искахме да си кажем. Ако има да. Някакви други въпроси или нещо такова, за другата седмица ще останат. Другата неделя. Абсолютно. Ако някой има въпроси, това е Q&A формата, в която можете да ги задавате. Това е нашата, извинявам се, обърка командата, Facebook страница. И развива се спама и YouTube, защото там има и доста видеа. Какво написах, аз не знам. Вече бъркам буквите. Това е YouTube, където можете да гледате различни хардуерни видеа, ревюта, анбоксинги и така нататък. Хубаво, добре. Вичове, надявам се да ви било приятно за тази вечер, дето си лафихме някакви... Нямахме тема, но пък казахме някакви интересни неща в началото, ако сте били тук в началото. Но пък за другия път ще имаме тема. Другия път ще имаме тема, да. Така че другата неделя от 21 часа мога да заповядате пак тук и надявам се да научите нещо ново. Аре, момци, лека на всички, до другата неделя. Лека на всички, лека до другата.